Значи, съвсем малко аз да почна. Почвай. Да. Да. Значи, не е тайна. Те знаят, че ти беше моята слабост вътре. Малко се виждахме преди това. Подготвяхме се малко. В течение на времето ще... В разговора пак ще го обсъдим това. Много се радвам, къде стигна, но аз съм разочарован. Аз исках да стигнеш още повече. Обсъждахме дори и такива моменти, в които ако дойде този момент за такава отговорност, не трябва ти да си на топа. Но виж, ти си такава отвътре, почувства героизма в себе си, почувства какво по трябва да направиш, че най-вероятно това е най-правното, независимо даже, че вътрешно чувстваш, и, че това ще е края на играта ти. Даже това, го казва. Изобщо не е най-правното, според мен. Да, искам аз да се... За Първо... това казвам, че съм леко разочарован, да. защото много исках Мирела да стигне до финал... финалните осен, според мен си го заслужаваше, и с играта, и с начина, с който ти се биеш по битките, и с социалната игра. Квото и да казват всички, просто завъртявай мъжете е... игра с жените. Излиза от камерата? Излиза. Да. Чудесно. Е, тук е социалната игра. Много, много на високо. всички могат да говорят каквото си искат. Това, това е истината, което се случва. Mm -hmm. И сега ти първо ще разкостим цялата работа и твоя е път в игра на Волта. Ами... Честно казано, и аз а, така а, бях подготвена наистина. Беше ми разказвал всичко, как трябва да се случи цялата социална игра, имах стъпки, които да следвам, и смятам, че се ги следвах. Просто накрая омекнах. Омекна. Просто омекнах, защото аз съм много емоционален човек и когато се привържат към хората и започвам да ми се една идея повече за тях, отколкото за себе си, и в този случай, когато е игра и трябва да си егоист за да mm -hmm. стигнеш по-напред. Аз не успях да бъда егоист и не можах да се пречупя. И тогава сметнах, че това е най-правилното. Просто да се застъпя за приятел. А, не исках да... Чувствах се, че няма да мога да защитя името си безстрашна, че ще изглежда, че се страхувам. Сега като го гледам, всъщност изобщо не изглежда, че се страхувам. Mm -hmm. а, смятам, че съм защитила името си. А, но просто явно съм усетила, че е дошъл момент. Аз още когато им казах, добре отивам като капитан, аз им казах хора, аз усещам, че ме пращате като жертва просто, като жертва приношение, защото а, никой друг... А, всъщност, а, не е вярно, че никой не изяви желание. Гого беше единствения така, който пред абсолютно всички ми каза, не е добра идея да ходиш, болна си, защото аз наистина бях болна, а, сутринта идваха лекарите, а, бяха ми били инжекции и така нататък, изобщо не се чувствах добре. И Гого каза, болна си, не е добра идея да отиваш, но аз нали му казах, не, държа да отида да си защитя моя най-близък човек, а, Женя в случая. И другият човек, който изяви желание, но ми го каза лично на мен, беше Ралица. Тя по-късно и на синхрон го каза, че ми е пред, наистина ми предложи да отиде вместо мен. Но пък ние от друга страна бяхме решили, че трябва да си запазим капитанството. Въпросната четворка, коалицията, която се беше сформирала аз, Жени, Левтеров и Филип които, нали, си бяхме дали дума, че ще си се пазим и ще е тайна коалиция от останалите, още от реката, като бяхме. И така го бяхме преценили, че е важно да запазим капитанството на този етап, защото не знаем другите на къде ще тръгнат. Но в случая виждам, че Гого е бил на 100% с Филип. Mm -hmm. Но ние това не го знаехме, защото Филип не ни го споделяше. Mm -hmm което пък а, мен и жени малко ни притесняваше. Даже имахме един спор с нея, а, в който тя твърди, а, Филип ще ни предаде. И аз си казвам, не, сигурна съм, той не, няма не, да, да ни, ни предаде. Към. Той е с нас, така го усещам и тя. Не, бе, човек ще ни предаде, усещам го, виждам го. И даже се бяхме скарали. А, защото тя не ми каза, мъжете сега ще се направят коалиция, ще се обърнат срещу нас. И аз към, не е абсурд, Левтеров и Фифо са ни дали дума. Но виждам, че наистина е имало, сега като гледам, наистина са тръгнали към мъжката коалиция и справо се е притеснявала. И, и така. Та, не знам на къде бях тръгнала с това, но го разказах, защото да. сега виждам... Да, да. Виждам какво се е случвало и виждам, че е била права в тази ситуация а, да се съмнява в Филип. А и... защо тогава всъщност? Настина, разбирам довода защо да не е Гого, защото евентуално ще станат 3 плюс неговия капитански 4 на 4. Защо тогава не е Ралица? А, да, реално, ами, не е Гого, защото ние с Жени не бяхме сигурни Гого на къде се ориентира, защото а, Жени се беше говорила с него, им беше споделила, им беше казала... Гого е с нас 100%. И аз си казвам, бе, човек, нямам това чувство. Аз пък нали, за него имах предчувствие. Да, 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 аз си мисля си, че Гого не е с нас. Така, сякаш към мъжете кълни, пък тя беше сигурна, че Гого е с, с нея. И... Някакси не бяхме сигурни другите на къде ще поемат. Ралица пък също не бяхме сигурни. Сега тя с се Манили ще иска, въпреки че конеше към нас, но не искахме да я правим капитан, защото тя не беше част от въпросната четворна коалиция. И сякаш го погледна отстрани, всъщност, щеше да е разумен ход Ралица да е капитан, mm. защото пък тя ще запази мене и жени със сигурност на 100%. А, но... Тогава и аз и Жени бяхме зле. Тя беше температура в леглото цяла сутрин. Аз бях а, също а, в леглото и спах, а, защото от лекарства се бях... А, ми се беше доспала. и Но просто... кое е легодна Да. Сега да обясня защо. <сък> да, каква е тази ситуация, да. А, Понеже а, доста голям процент от участниците се разболяха и това не се излучи, но се видя Георги в како, колко mm, лошо състояние Георги беше. Е. Ралица беше много зле, между другото. Това yeah, не знам дали се не съм разбро. Да, а Ралица беше Чи, болна. Е много Тя, беше много... Тя беше болна много време. Тя беше болна още от капитанската и селица. И mm -hmm. почна да оздравява горе-долу, когато Левтеров се разболя. Много време беше болна тя. А, на битката с а, кукилите тя беше много зле. Много зле. И понеже а, продукцията се бяха притеснили искрено за нас, искаха да се пазим, нали, и Жени, която беше супер болна, нали, видимо, тя беше налегло с температура и така нататък, а Митко, който <съща> Още от епизода преди а, да се наложи да сменя жени, беше казал няколко пъти, че вече е добре, че се е изликувал. Той действително беше болен, но му мина за един ден. А, той се виждаше сутринта, пише се кафенцето, хапваше се, изглеждаше свеж. И, и реално той беше единственият, който беше сам в стая. Фифо и гого бяха заедно в стая, Алица и Мани бяха заедно в стая, аз и Жени бяхме и Левтеров беше сам. И реално единството място, където мога да отида, защото продукцията ме помолиха просто да не спя при жени, за да не се заразя и аз, просто да заразя и още, просто да се mm -hmm. пазим от нея, докато здраве, ме помолиха да отида да спя при него, защото никоя, нито Гого и Фифо не искаха, а, нито Мани и Ралица ще искат да спътнали с него. И то остава аз, където просто не бяхме толкова изморени тогава, че просто, просто казах окей, нали, лягаме си mm -hmm. така и... И така, то това е uh, казуса.